Благодаря, че ни прие на гости в 106-то училище. Би ли се представил на нашите зрители? Казвам се Росен Богомилов, на 33 години съм. Заместник директор съм на 106-то основно училище Григорий Цанблаго, град София. И общо взето кариерният ми път от ден първи до ден днешен, вече 10 години, продължава в тази институция. Как стигна от заместник директор до съветник на министъра, какъвто си и в момента? Да, в момента съм и съветник на министъра на образованието и науката, професор Галин Цоков. Всъщност не мога да отговоря на въпроса кой е пътя, който ме доведе до това нещо, тъй като това е покана, която съм получил директно от професор Галин Цоков, тъй като и в предишни наши ангажименти сме работили заедно и познаваме, и той познава моята работа, и аз познавам неговата работа. Как избра учителската професия? Тя ли те намери, ти ли я потърси? По-скоро аз съм я търсил, винаги съм я търсил. Това е детската ми мечта и неведнъж съм го казал, че аз съм един щастлив човек, който е изпълнил детската си мечта, тъй като съм имал късмета да имам много добри учители, на които съм се възхищавал и съм искал да приличам на тях като малък и на някой все още искам да приличам, така че изпълних детската си мечта. Има ли учители в твоето семейство? Не, аз съм първия. Кои са най-важните хора в живота ти? На първо място моето семейство, моите приятели, хората, с които ме свързва професията ми. Включая и учениците, които заемат немалка част от съзнанието ми ежедневно. Мит ли е толерантността на българите? Знаете ли, този въпрос не бих се ангажирал да отговоря окончателно, тъй като в различни ситуации се сблъсквам с различни отговори на този въпрос, но въпреки всичко смятам, че българското общество е толерантно в известна степен. Зависи вече от ситуацията, от конкретната случка и гледната точка. В една ситуация можем да кажем, че българското общество е толерантно, в друга ситуация, за съжаление, не можем да кажем това. Усещал ли си към себе си прояви на нетолерантност, на омраза? Разбира се, че съм усещал прояви на нетолерантност, прояви на расизъм и на какво ли още не, но пък смея да твърдя, че живота ме е научил да гледам на хубавите неща, които се случват. Аз смея да твърдя, че живота ме е срещнал с много качествени, много достойни хора, които са ми повярвали. Аз избирам да гледам към тях. Какво казваш на учениците си? Кое е основното нещо, на което искаш да ги научиш? Да не спират да мечтаят. С какво се гордееш? Гордея се с това, че моето семейство и моите родители са ми показали правилния път и са ме подкрепяли. На първо място. На второ място се гордея с успехите на моите ученици. Когато видя един от моите ученици, че продължава своето образование, че иска да се развива, че иска да постига мечтите си и че не спира да мечтае, това е нещо, което ме кара наистина да се чувствам горд. Като човек, който работи в сферата на образованието, работиш и с ромски деца, има ли рецепта за интеграция? Рецептата е много проста. Просто трябва да се научим да приемаме другия такъв какъвто е и да живеем заедно. Да учим на едно място, да живеем заедно, да се разбираме и да ценим културата на човека, който стои срещу нас. Ако трябва да се опишеш с 3 думи, кои са 3 думи? Със сигурност съм амбициозен човек. Това започнах
да си мисля напоследък, че понякога прекалено много високи цели си поставям, но пък това е нещо, което ме кара да се чувствам жив, да се чувствам потребен и в услуга на моите ученици. Със сигурност съм човек, който е нетърпелив. Обича нещата да се случват веднага, на момента и съм много взискателен. Какви съвети даваш на министъра? Най-вече насочени към благосъстоянието на учениците. Всяко едно нещо, което обсъждаме, винаги е насочено към това как учениците да се чувстват по-добре в училище и как да бъдат повишени техните академични резултати. А на родителите на децата, които обучаваш, какво казваш? Как ги мотивираш да ги водят в училище? Да им дадат шанс да бъдат истински и качествени хора в живота. Никой няма правото да отнема шанса за успех на друго човешко същество. Пък било то и собственото му дете. И това не е съвета, който давам само на родителите. Това е съвета, който давам и на хора, с които така или иначе живота ме сблъсква и проявяват някакъв тип нетолерантно отношение. Нашата рубрика, нашия подкаст се нарича "Успелите". Чувстваш ли се успял? Колкото и нескромно да звучи, да, чувствам се успял. Това е чудесно да се оценяваш. Как се виждаш след 10 години? Въпреки че съм човек, който си поставя ясни и високи цели, все още не смея да мечтая в такъв широк диапазон. Може би тайно в себе си се надявам да съм директор на едно успешно училище, в което всяко едно дете се чувства значимо, оценено и постига мечтите си.